Часът е 3:15. Нашата героиня пазарува за рождения ден на Антон. Тя бърза. Хрумва й, че винаги улучва количка, която върви накриво. Антон иска да гощава приятелите си с хот-дог. Рожденникът има право да избере менюто. Анна си напомня да купи кетчуп. Труден избор, мисли си тя. Трябва да избера марка, която децата харесват. Анна рядко купува кетчуп. Накрая избира една популярна марка и продължава забързано. Като че ли е взела всичко необходимо за рождения ден. Струва й се, че е забравила нещо. Анна си казва, че следващия път ще си направи пазарски списък. Количката отново тръгва накриво, затова Анна не забелязва как прережда младежа на опашката. Младежът я потупва по рамото и я пита дали се мисли за нещо повече от него. Анна се опитва да обясни на младежа, че количката е виновна и добавя, че не знае дали е избрала добър кетчуп. Момчето се успокоява, но и казва друг път да не се държи като расистка.